Слава Арена Армея, благодарим за страхотното гостоприемство и прекрасното посрещане на нашите приятели и гости, начало с Илия Вербух. За днес ще бъде изключително удоволствие да се постараем да покажем част от нашите млади възпитаници и подрастващото поколение, с което разполагаме към днешна дата. Те наистина се стараят и се представят отлично. Сегодня у нас праздник спорта и открывает наше гала представление. А всъщност първото изпълнение ще бъде на Силвия Лотай, която е възпитаница от клуба на Албена Денго. Посрещнете за аплодисменти. Силвия Лотай! Don't you come back?